Супер, супер! Лед! Лед! Идей пада, идей! Полека! Ай, ти се пазали, аз ще снимам. Той сега снима. Ма дай на тебе да снимам аз. Давай, ай, вързали са. Много нататък не учи, че ще стане фал. Дай. Така. Така, с тази страна. И аз се виждам и ти се виждаш много добре. Така. Дай нататък. Можеш да се завъртиш така нагоре, да хвъркнеш и да се завъртиш. Давай насам. Да, давай насам. Така, там не делай, така. Така, и бах ти снимките, ти ще видиш направо голяма работа. Дай. Ой!